Hello, everybody! Вие сте с поредния епизод в сървъра на браточките. И днешния епизод ще ви показвам новостите около моето оцеляване. Доста смешно ми изглежда отзад крилата, само вижте за момент. Е така. Как се отварят? Както и да е, губиме излишно време. Знам, че не съм снимал отдавна, но сега ще го компенсираме по някакъв начин. Мисля, че от 3 седмици не съм снимал сървъра, но съм жив. Да, както виждате. Имаше едно голямо чакане, доста голямо чакане при фермата за селени. И докато реши да чакам селените да си правят туйонуй, да се обарват тук и там, да правят онова нещо, което го знаем всички. Пробвах различни работи за АФК. И това е нещо, което ще ви покажа първото. Ето това нещо. Нека да се качим обаче. Така. Говорихме си в скайпа с The Shape и го попитах дали знае нещо да направим, за да седиме АФК, т.е. аз да седа в сървъра АФК. И той ми каза, че е направил PvP България едно нещо, което може да седи АФК, и пробвахме това. Виждате, скачате си тука, в момента съм на F5, да си видите, че не пипам нищо. И като си седа така АФК, водата постоянно ме носи наляво и надясно. Виждате, така тук се качам нагоре на слава и пак. И така този процес се повтаря. Повечето от вас естествено, че това го знаят, които играят в PvP сървъри. Но аз съм длъжен да го покажа как работи системата. Обаче, сега ще питате за какво съм го направил това в Private сървър. Сега ще обясня, разбира се. Както знаете, браточките се хоства от Realm. И този Realm на всеки 2 или 3 часа, не съм сигурен, между 2 и 3 часа се резка самия сървър. И като се резка, значи вие ако си оставяте АФК, самия сървър се резка и няма просто как после след това да се карате пак случайно, ако сте ходили някъде. Но това е най-малкият проблем. Сървъра се резка, защото постоянно прави бакъп и нали сървър да си има бакъп и излишния лаг, случайно ако има нещо така, което си е хубаво. Но другото нещо, примерно ако седите 10 минути АФК, примерно така без да мърдате, или ако се случайно пробвате този начин, не помага. Сървъра пак ви киква, че седите АФК. И това е доста кофти и така се наложи да седа доста време. Доста време селените да правят туйонуй, да се обарват тук и там, да правят шмекери, но накрая го направихме. И вече тук има над 8 селени, мисля, че даже вече са 9, защото като гледам 3 малки има. 4, 5, 6, 7, 8, 9, да, 9 малки са. Нека да чупиме тези врати, защото вече няма да ни трябват. О, Боже, свърши се просто. Доста време беше, но накрая надявам се да си заслужава. Другото нещо, което е доста хубаво, е, че вече имам 9, под 9 говорове. 3 селенина с мендинг. Да, 3 селенина с мендинг имам, което е доста яко. И най-евтиният селенин от тях е с 16 емералда, т.е. давате една книга и 16 емералда, получавате книга мендинг, който в момента даже е вътре. А другите два са някъде горе. Останаха две кабинки, ето тази и тази. Като караме тук 4 селена и тук 5 селена примерно, защото са 9. И айрон фермата ще бъде напълно готова.
Забелязвам, че само тази страна работи. Ето тази. Защото тук може би няма двете кабинки селени, затова не се спамат айрън големи. Не знам, пълна Индия. Не съм сигурен. Не обещавам нищо. Не съм краля. Така. Какво ще правим сега? Ще ги прекараме много ясно. То това е ясно. То това е... повече от ясно. Слагаме релси. Чупиме тук това. И тук слагаме релси. Тук обаче това го чупиме. И правиме така. Взимаме 4 майнкарта. Ето го първия селянин с мендинг. 16 емералда иска. Пресен, пресен! Надявам се само да нагътне. А, не! Продължавай. Този кафе... а да. И този е нов. Този е пресен. Айде, айде. Не се пресня. Няма нищо да се стане. Така. И втория потегли. Този нещо се дърпа. Ай, ти си такъв. Помислих, че е фермер. Не бе! Идиот! Този мисля, че е с кожа или бутчета, някакви таки. Айде, продължай. Още един остана. Айде. Айде, не се притеснявайте. Айде. Така, така, така. Тук така, така. Тук така. Сега ще се връщат, защото знам, че се върнат. Няма какво друго да правят. Вот. Айде. За това нещо след малко ще ви покажа, защото е напълно готово. Дупката. Дупката. Като казвам дупката, не си мислите за други работи. Знам, че си мислите за други работи. Дупката. Оп, нещо се връща, нещо се връща. Спокойно, изи, изи, изи. Не, изи! Айде, отивайте. В момента не ги виждам селените, затова трябва да джойна отново. Това е бък, за тези, които не знаят. Ето, вече ги виждаме. Спокойно, всичко е тука. Не се паникьосвайте. Тук да чупиме това, за да направим ето така. Случайно могат се гличнат от мене и да избягат. Ето. Тук съм отново. Имаше технически проблем с фрапса. Не, не, по-точно с Майнкрафта. Реши да ми запие. Не знам какво се случи по-точно, но затова не мога да ви обясня какво стана с точност. Но прекарахме уния селени горе и останаха тези долу. Тук ще се налага пак да чупиме. Така, тук това. Добре. Този е пораснал, а този е тук. Стария. Стария познайник. Така. Други. Знам, че малко е тъпо това с... прекарването на селени, но и това е част от Майнкрафта, трябва да се направи просто. Ай, просто видях, че отдавна не съм снимал браточките и реших да заснема едно клипче. Да видите какво става с моето оцеляване и че съм жив. Какво става тук е? Айде бе! Ти е не там.
значи ъгълчето ще седи сега. Гледай го. Айде бе. Ще вземате удара. Ще вземате удара. Добре, не иска. Само да наземат другите да дойдат. Надявам се, като съм долу, да не се лодват чънковете и да не се връщат. А, така. И третия отиде. Айде и ти, айде и ти. И ти се буташ между шамарите, знам. Айде, айде. Айде. Айде и последния. Айде, ето го баткото, който не искаше да отива. Ето го баткото. Айде баткото. Айде. Разлика. Така. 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 И за мен майнкарт не остана. Въпреки че имам айрън, можех да си направя, но ще се качим така. Но ние ще ги върнем обратно. Добре, нещо пак се е бъгнал. А, вече виждам. Не! Давайте, давайте, давайте. О! Айрън голем падна! Айрън голем падна! Виждам го долу е! Добре, значи вече работи. Вече работи. Спокоен съм вече. Вече съм спокоен. Да. Заслужаваш си чакането. Аре бе, какво се бутят там? Айде! Значи... Всичко ли трябва аз да ви уча, бе? Айде, влизай там. Айде, какво се бутят тука? А, така. Айде, ти отивай на там. Къде е малкият? Малкият не го виждам. Малкият е пораснал. Много бързо, бе. Айде отиваме на там. Натисни W-то. Айде. Натисни W-то. Айде де. Айде де. А, така. Остава тук се. Нещо не е както трябва. Този трябва да го бутаме насам. А, вече би трябвало да има место за този индивид. Айде. Само да не ме бутнеш долу. Браво, момчето. Браво, момчето. Много слушкат тези. Айде сега. Айде сега. Айде сега. Айде сега. Айде сега. Така. Я да направим един така rejoin. Добре, всичко е както трябва. Добре. Оп. Малко грозно изглежда, но... Вече е завършен Iron фермата. What? Не знам от колко време се занимавах с тази Iron ферма, но... Виждате... Накрая... Накрая е готов. Долу виждах, че имаше айрън големи. Явим сега дали има. Тук как беше? Options. Няма. Добре. Така.
Еми, това беше от Iron Golem фермата. Вече е напълно завършена и е пълно с селени. Както видяхте преди малко, видяхме Iron Golem да пада отгоре. Беше долу. И тук от тази страна си работи, даже отдолу вече си има Iron Golem. Това ще рече, че вече си работи напълно добре. И нека да ви покажа дупката, разбира се. Така, малко ще летиме така, рандом. Е така. Защото го можем, не за друго. Е така. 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 Така, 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 така. Оп. Абе, много съм точен. Това е дупката, която е напълно завършена. Ето, виждате. Направи го с Minecart Elevator, която не ми харесва както си е на 1.8. Сега ще разберете след малко защо. Е така. Направи го с обикновени стъкла отгоре, защото все пак да виждам долу какво става. Дали има някой така камикадзе да ме изненада. Тук го направих с новите блокове и с Endstone, защото да я знам, много яко ми изглежда с този текчер пак на Bombcraft. Виждате с Fightful-а, наистина самите блокове, виждате, доста изчистени и така приятни за гледане. Долу, да я знам, не се опитах да направя кой знае какво. Догоре направих с стъкла, имах само сиво стъкло, т.е. сиво цвете, жълто цвете и червено, червеното от Iron Golem-ите. Але всичкото е от Честрума, знаете, че Честрума ми има цветя и аз оттам си ги взех. И нека да паднеме. Оп, видяхте. Този път го направих с стълби, не с вода, защото с вода е грозно. И те така е общо взето. Тук долу се спамват слаймове, за тези, които не знаят. Сега ще намерим някоя. Но той естествено, че няма да се спавна сега пред клипа. Ще срамува. Да, няма да се спавне, но се спавнат слаймове. И сега ще ви кажа защо е тъпо това. Ето, качвам се. Да, трябваше да ям докато се качвам. Просто съм аз един уникален индивид. Виждате сега? Оп! И пак падаме долу. Всяката е, като се качваме, да гледаме постоянно нагоре. Е така. Даже и пак не стана. Даже пак не стана. Виждате, ето за това нещо не ми харесва. Малко насам, сигурно. Не! Добре, ще пробваме по друг начин. Така ставаше, сега нещо не става. Аре, стига, бе. Аре, стига. А, получи се. Виждате колко трудно става изкачването, просто... А това се стекла. Еми, това беше общо взето от епизода. Надявам се да ви е харесало, защото нямам друго какво да ви показвам. Занимавах се абсолютно само с Iron Golem фермата и с дупката. Чатпад... между другото и това место, виждате, тук беше, знаете, целият дупки, имаше малко така равнини. Виждате, поизравних така малко. Малко направих и с тунела в недъра. Там малко се занимавах, сега ще видите естествено. Само да отида до там. А така. Чакате ли ме, чакате ли ме? Вау, какъв е той FPS е... Паси фрейм дропа. С 10 FPS играех. Това е, защото влезнах в недъра, не за друго. Ето го тунела, който е напълно готов. Виждате, тук отстрани така го направих. Горе малко грозно се получи, но просто нямах материали вече и
взе много материали да харчи. От тук се качвате на майнкарта и си отивате. Ето. Това ви бях ви го показал, мисля, че един от епизодите, но ето, че пак го показвам. За тези, които са изпитани, виждате, някои от стените не са още готови, но ще ги направя, разбира се. Да, някои не са готови. По-голяма част не са готови, но ще ги направим. Не е нещо фатално. Нарочно съм сложил Iron Trapdoor, за да не се спават пигмени и да ми пречат. Тук виждам някакъв портал, който не съм го направил аз. Явно е на някой. И те така. Добре, качвай се така безплатно. Давай, продължавай. Що ме е безплатно, що да не се качваме. Това беше от клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ще имах намерение да ви показвам спауна, обаче почти всички от вас са видяли спауна от другите, които снимат в сървъра, така че няма смисъл да го снимам. Някой друг епизод ще е, примерно ако правим нещо състезание или пък имам някаква работа там, тогава ще ви покажа. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало клипчето. Не забравяйте да лайкнете клипа случайно, ако ви е харесал. И чао!